Head back. Пъткаш му сложи трета, брата ти. На трета му брали. Ама на четвърта по-ще изстреля, брата. Тук цаката, знаеш как е на това скокче? Просто да засилиш отдал ногу. И после само поема. Брат, аз отдолу чак до лона скочих, нали? Но не, до лена скрат. Моля, брат, това не е ли много, бе? 50 метра. Ай, ще минеш, ще ви да потържаваме. Е, само ще веднъж. За това е бая готина. Ама, брат, ти искаш да стоиме тук? Е, хубаво, ама... Трябва да не видиш слънцето се скрива. Давай, карай и без да угашка. Решиш, направо ми посочваш, аз пада и настигам. Момче! Батка! Ти докато му натукаш гаса, държи додолу, нали? Да. Еле, абе, коръжлия! Е, така се научиш, бате! Е, така се научиш! Мен най-ново ме кефат скъкчета прави. И това не ме е страх. Внимавай, това е опасно, бате. Тръгваме ли ще правиш още неко? Ето, защото това дига адреналина с яката. Да. Каче, бата, не ме страха, каче. Ние тук не горе на 20 минути. Мале! Але, момче!